И така, здравейте! Обещах ви, аз бях Симо БГ и ви обещах, че Андрей Буков отново ще се включи към 2:30 да играем с него. И пак ще играем в футбол. Много ма кефи футбола. Закържам, много кефи. И ще играем. Андрей, ти влезна ли? Да, Има ли някой? сега ще видя. Няма. Аре, влизай, бе! Влезнах. Да, ето аз взимам топката. Ето виждате както виждате топката е в мен. Ама не за дълго. Аре, Мерси. кака зе, бе? Да. О, ти включи турбото. Както виждате, трябва да си направя стамината. И аз си ги направих. Запри. Аре, ма, стига! Добре, ай. Виж, че ги правя. Айде, чакай. Къде си? Къде си, бе? Няма, ма. Сетих се, аз те видях. Аре, бе! Йоле, аре, бий ми един удар. Чай да се отидем на вратата. Аре, бий ми, бе. Да ми моля ми вкараш от корена. Ай, бия ти, дуспа. Ама не мога да влезна вътре, затова ще бия тук. Така, ще видим. Би ми се ай ти. Окей, чай да взема тъпка. За малко да се. Кака чекаш тъпката е колда високо е? Като гледам нагоре. Сега земята ли е да чиста да дойде чак там? Не, нагоре погледнах. Ама не е баш нагоре, ами е малко. Дами и господа, върви на вратата, че вкарам. Отивам, чакай. Както виждате, сега ще бия удар. Оу! Чакай, пак отивам. Да, ти какъв хващаш, бе? Чакай, отивам пак. Взимам топката. Да, бе, с един удар ще ме убиш, съм на 220 плюс. Виж, че е в главата. Как ме взе, бе? Блокирах. Аре, чай да идем на вратата. Аре, бий. Малко финтове. Къде е топката, бе? У мене, бе. Ти турбото ли си включила? Чакай да еда на вратата. Окей, чакам, тай, отивай. Да, бе! Ти биеш в мен. Къде бием във въгъла? Нали имаш един мерник в средата? Ай, чай да лита. Аре, бий ме там. Спаси. Отивайте. Града.
Както виждаме, този път се чудя да качвам ли 3 клипа. Качвай. О, как не умираш, как не умираш. Господи! Това ме уби с един удар, бе. Не ми давам. Опа, чакай, къде си? Чай да ида на вратата. Аре, би. А трябва ли да скачаш, ако искаш да е по-висок? Да. Няма значение. Да, бе, бях си пуснал турбото и ме изминаваш. Аз качвам. И колкото скачаш. По-бърз съм. На колко кръв си, бе? На 25. Да. Гоу. Грида. Сега нали знаеш, че мога да ти я вкарам? А как ще ме вкараш? Да, бе, че сега ми казваш къде са били на високо. Гледаш повече нагоре и така. Ай, стой, подай ме. Високо. Да, бе, за го? Аз пак ще я върна. Видя ли как ме подаде на високо? Не така. Ама че скачаш. Ако скачаш, може и по-високо. Я пробвай пак. О, къзе. Ай, давай, играем вече. Аз ще я вкарам от тук. Чакай поне да ида на врата. Сега за кого биш? За кеф. Чакай, ако правя. Да, бе. Къде? Кого уби, бе? Топката. Така. Да минах. Виж сега там горе пише 17 на 17. Да. Който първи вкара до 20, печели. Да. Ай, почваме. До колко играем? До... Ама... 21. Окей. Как стигаш ти по-бързо, бе? Ама... Дай с врата, не играем де, тук това тъпо. Окей, аре. Тогава ще играем до 23. Добре. Аз без да скачам стигам по-бързо от теб. Отиваш ли на врата? Отивам на врата. Ма! Аре! Да, бе, да! Значи до 23. На врата. Аре! Пак че нечестия си, бе. Това.
Аз сега ще... Да, бах му мамата! От по-далеч, я тук ще ги бия. Ще отиваш ли? Как мало бе? Сега не мога да ми вкараш. Аз бия, той не би! Ти що влизаш навътре? И това беше за днес. Хайде, чао, аз бях SimoVG. Играехме Чакай да дойда до теб. А ти слез. Чао.